Над 14 400 са подадените заявления в област Враца на желащите да получат целева помощ за отопление за предстоящия зимен сезон. Това съобщи директорът на Регионална дирекция социално подпомагане във Враца Мария Търнавска. В Бяла Слатина са най-много, там са постъпили 4410 заявления, следвани от Враца, където са 4145 заявления. До момента е отпусната целева помощ на 10852 семейства и са направени откази на 1535 семейства, 1654 от заявленията все още се обработват. Желащите да получат финансова подкрепа са по-малко в сравнение с изминалия отоплителен сезон. Тогава постъпилите заявки са били близо 17 000. Тази година сумата на помощта е със 100 лева повече в сравнение с миналата зима. Размерът на целевата помощ за отопление тази година е 623 лева и 55 стотинки. Това е за целият отоплителен сезон, който обхваща месеците от ноември месец тази година до март месец включително 23-та година. Приемът на заявленията, декларации от желащите да получат отоплителна подкрепа все още тече. До края на месец август цялата сума ще бъде изплатена наведнъж на кандидатствалите за отпускането и през юли. Лицата сами могат да избират дали ще кандидатстват за отопление с топла енергия, електроенергия и природен газ, като в тези случаи помощта се предоставя в пари на съответното лице. При отопление с твърдо гориво, помощта може да се предостави или в пари на самите граждани, или на избран от тях търговец. Като лицата са длъжни да предоставят заповедта, с която им е отпусната целевата помощ за отопление на въпросния търговец до 20 ноември 2022 година, а съответно търговецът е длъжен да предостави твърдото гориво в срок до 30 ноември. Крайният срок за подаване на заявления за отоплителна помощ е 31 октомври. Те се подават по настоящ адрес в съответните дирекции за социално подпомагане.